Отдесно ме врато, защо там сега дойде? Не, отдесно искам. Ти врато, какво такова врато правиш? Симаш ли? Да, бе. Всичко приключва вече. Тук сме в базата. Те са налазени леко. Толкова готово. Те са леко налазени. И Миро все още лидерства. Тук се ядат глави на гилотина. По двама. Трети. Късметлия. И пак не им се вярва. С пистолети, аз съм с помпичка вече леко и имат невижен късмет от време на време. Те хората избегаха всъщност, че има тегаво. Не ми се получават нещата нещо. Понеже ме ми се получават, да си вземе така, това ме настигнаха, това с помпава. Сега ще ги изнасилва, какви сте мишки, брато? Сега ще ви романтиката, брато. Какво сте нахули, бе? Кой сте нахули, бе, брато? Петима, шестима, седми. Те не им се върва вече. Осми, девети, десети, 11, 12 и завършвам училище. И сега не им се вярва. Сега вече ще има изнасилване. Изнасилване, мишко мръсна. И сега, дами и господа, започват приключенията за контрите. За тях ще е крайно трудно да се справят с темпото на игра, защото е леко убийствено, извини малко по-късно. A little bit too late. И всичко приключва тук. Вече. Game over. Да. Те са много назад в франк листата. Те са 19 фрага, аз съм 46. Нещо се е случило явно, грешка може и да има. И се продължава с високото темпо, дами и господа. Имат късмет нашите дами и господа контри. Аз съм спире, ще трябва да има колене. Ще трябва да има някакво колене. Не бе, как така бегаш, бе, брато? Как бега това, бе? Това за кой ли го вече? За кой ли? Ти изяда ли го, бе? Ти ядеш ли ти глава, бе? Ти ядеш ли ти глава, бе? What about you? It's gonna be the same. Problem. То откъде се знава, брат, видели как пробих и то откъде се появи там. It's gonna be the same problem. Again. Knife. И сега калашика си казва думата, дами и господа. Те са преследвани като кучета и тълко им връзват така да много малко, не, това ще е само да ги довършим още. Ето това вече се случва нещата. Те са по 27 фрага, аз съм 60, няма проблем, никакви, не се притеснявайте. Не се притеснявайте за нещо, всичко е говорено и оправено. Трима са тук, на калуп, на едно место. Ти какво викаш всичко приключили, то сега всичко от тепърва започва. Да бе, какво става, как те ви водият, то с хакер. Тук има хакер, копрак, той е хакер. Не, бате, ти сте сървъри, малко да има мръсна. Това му би 5 пъти да ви мръсни хакер. Се учи мръсно. Това бате с помпа направо виждане го вибрата вие. Как ме мрата не можеш? Много хубав фултейдж става, брат. Това е дали. 9 кръв, да реши за колебата. Оп, захвана един. И пак се снайпер. Защо? Не го убихме, брат. Не, това много дълго става вече, но няма смисъл. 4 минути. И 30. Тук има златни вагове, да стига. Много време с това снайпер, брат. И това колко? Бати късмета как на вълца. Тук става въпрос за граната. One more time and I go.
Що няма дори гранати? Ето, така яко като ги виждате, да, граната. Още то как е замана. Айде, бата. Айде, бата. Там си ти. Там си 100%. Метне по-навътре. Метне по-навътре, пети. Ти бях изпомпани всичко.